Така, опитайте се, докато сте във въздуха, в момента на удара да изтегнете крака, който ви е долу, в обратната посока. Тоест е един вид да направите шпагат. И става още по-лесно. Тъс! Тъс! Yes! Yes! Смяна! Yes! Синьо панде долу, коро чаги. Не, айде първо синьо панде долу чаги. Тоест, по-трудно се. Кръкът отново през цялото време.